Добро утро на всички! Време е да ви покажа и вече готовият ремонтиран хол. Както виждате, таван е направен от гипсокартон. Горе има LED осветление, което се сменя. Сега сме го оставили на този цвят. Ето го и полулеят, дивана. Извинявам се за този малък хаос, но когато има деца така и да глеждат стаите. Това ще бъде разчистено и оправено, но важното е, че вече имаме още една готова стая. Дивана, масата, секцията са закупени от Мебели Виденов. Сами сме си ги купили, не е спонсорирано от тях. Лично на мен страшно много ми харесват. Ето тук в самата секция трябва да има и LED осветление, което, разбира се, още не е сложено. Ще ви покажа и как изглежда секцията отвътре. Тук са шкафчетата с стъклените шкафчета всъщност, а от другата страна са си обикновени шкафове. Имаме един проект. Вътре не съм стигнала просто там да почвам да редя секцията. Тази лодка ми е от миналогодишната почивка в Керамоти. Сложила съм я тук. Долните шкафове също са празни. Не съм стигнала до тях. Ето я и Маша. Разбира се, която души, трябва да провери какво има в шкафовете. Другото, което ще ви покажа, е за Никол. И това е вече напълно готовият хол. Вчера минах и през 1001 пантовки. Сега ще ви покажа какво съм взела. Те имат два физически магазина. Един е в Дамол, а другият в Парадайс Център. Разбира се, купила съм и пантофи за детската градина. Тези пантофи са на Биомеханик. Като цяло от марката съм супер доволна. Никола е проходила точно тези обувки. Пантовките този път реших да не са розови, а тези са бежовки с черни точки. Има и лъскаво по тях, но страшно много ми харесаха. Като номер са 28. Можете да проверите в техният сайт или ако имате път към магазина. Надявам се и на нея да са и супер удобни. Страшно много ми харесаха. Както казах, не за първи път купувам на марката, така че от тях съм много доволна. И това е, което купих за нея. Мога да ви пожелая за сега хубав и успешен ден. Минах и през Зеконт, защото от официалния сайт на Аквафорт си поръчах още едно шише, което мисля да е за мен. Имат промоция сега за учениците. Шишетата са на 24,90. Пристигат с ето тези лепенки и тази линейка. Сега ще го отворя до офис на Еконт. Доставката е напълно безплатна. Ето можете да видите 24,90. Пуснали са, разбира се, и нови цветове. Аз съм взела на Никол такова шише, розовото, но за себе си взех лилаво. Сега ще го отворя и ще ви го покажа. Ето ги и лепящите стикери, които пристигат с шишето. Доста са сладички. Това трябва да е линията. Сега и нея ще отворим, да я видим. Ето я линията. Има си и устрилка за моливи. Изцяло дървени. Даже има и моливчета. Сега ще видим точно какво е. Ето и комплекта. Линия. Дървена. Много ми харесва. Устрилката. Ето я и нея. Тя също е дървена. 3 моливчета и гумичка. Страхотно. Доста ми хареса комплектчето. Не е нещо кой знае какво, но пък за учениците е доста подходящо. Ето и така изглежда шишето. Сега ще го отворим и него.
Ето го как изглежда и самото шише, лилаво. Харесва ми цвета определено. Той пристига и с един филтър. Този филтър на никога не съм и го слагала, на себе си също няма да го сложа, така че ще имам два филтъра, евентуално ако реша за нея. И шето страшно много ми харесва, лилавичко, страхотно. Влюбена съм в лилавото напоследък, така че нямаше как да не го поръчам. Може би ще поръчам едно и за нея. Така че, ако ви е харесало, можете да погледнете в официалния сайт на Aquaphor. Здравейте на всички! Искам да ви покажа нещо, което аз си намерих и ви съветвам, ако си го намерите, да го пробвате. Това са тези бисквитки на Lotus, които са с ванилия. Взела съм си и още, разбира се, тези са с ванилия, а тези са с бисков крем. Така че препоръчвам ви ги. Ако ги видите някъде, вземете си да ги пробвате. И разбира се, още едно специално нещо, топинг за сладолед. Още не съм го пробвала и не съм го отворила, но не се съмнявам, че ще е много хубав. Ето така изглежда и самото шише. Така че, ако, пак казвам, ги намерите, вземете да ги пробвате, няма да съжалявате.